неговите мисли за теб тази сутрин. Неговите мисли за теб тази сутрин какви са били? Ще разберем старо карти. Ами той се чувства като болен, той се чувства като човек, който няма сили, няма ресурс да бъде с жена като теб. В едно чакане на нещо сякаш да се случи и да, точно, чака шанс, чака подходящия момент, чака да му се отвори вратата на късмета и да може да се появи пред тебе и да бъде твой победител. Такива са неговите мисли за тебе, колко така се чувства в позиция на човек, който нищо не може да направи на този етап и на този момент, който очаква шанса си, който очаква късмета си, за да бъде най-добрия момент и да бъде най-подходящия също така и да може да бъде победител в твоите очи и не само в твоите. Неговото мъжко самолюбие естествено иска да си докаже, че той е желан, че той е искан, че той е очакван и че ти ще го посрещнеш с аплодисменти. Благодаря ви, че ме следвате. Благодаря ви за прекрасните коментари. За лично четене ми пишете да ви изпратя информация.